Всеки човек има неизчерпаем източник на енергия вътре в себе си. И чрез практикуването на йога ние се свързваме с него. Предлагам ви да седнем удобно на постелките с изправен гръб. Може да седнем върху петите, ако не чувстваме силен дискомфорт в коленете или стъпалата, или в кръстосан седеж. Изправяме гърба, нормализираме дъха, дишаме спокойно и равномерно през носа. Сканираме тялото и наблюдаваме усещанията в него. Дали сме спокойни или пък сме нетърпеливи. Наблюдаваме без да осъждаме състоянието, в което сме в момента, а се фокусираме върху дъха си. И нека да създадем едно намерение за днешната практика. Това, което ни е довело на постелките днес. Нека да го формулираме ясно и в сегашно време. Сякаш вече сме спокойни, енергични, смели. Каквото и да е за вас днес. И нека плавно да отворим очи, да раздвижим раменете, врата, с плавни интуитивни движения, така както ни е комфортно. И да преминем плавно върху длани и колене за няколко извивки в котка и крава. Извиваме, издишваме. Вдишваме, поглеждаме нагоре, извиваме гърба. Раменете са спокойни. Извивката е от целия гръбначен стълб, сякаш от пъпа избутваме нагоре. Още няколко такива плавни движения. С вдишването поглеждаме нагоре, с издишването поглеждаме надолу. Дъхът е равномерен по време на цялата практика. Вдишвам, поглеждам нагоре. Издишвам, поглеждам надолу. Извивам и главата. И центрирам. Активирам коремните мускули, изнасям напред дясна ръка и изнасям назад ляв крак. Опънати. Издигам крака от земята и ръката и крака образуват една права линия. Задържам няколко секунди и активирам всички мускули. И сменяме. Изнасяме напред лява ръка, десен крак назад, раздвижваме глезена и издигаме във въздуха. Задържаме. Коремните мускули са силни. И пускаме долу. Залюляваме таза към петите и връщаме напред към китките. Влизаме в полупланка. Вълна от опашната кост назад и вълна през цялото тяло напред. Вълна назад и напред активирам коленните мускули в полупланка. Вълната минава през всички прешлени, включително и главата. Затопляме целия гръбначен стълб. Много приятни движения, с които да започнем практиката си и да загреем тялото, да го подготвим за следващите движения. И връщаме ръцете под раменете и изнасяме десен крак отвъд дясна ръка и рисуваме кръгови движения в тазобедрената става, в коляното, в стъпалото, едновременно в трите стави на крака. И задържаме в напада и връщаме краката в 4 опорни точки и изнасяме ляв крак напред. Продължаваме с кръгови движения в левия крак. Движението се случва от таза, но се предава на коляното и на стъпалото. Цялото тяло участва в движението. Задържаме. Дишаме.
И връщаме крака назад, за да избутаме в куче, гледащо надолу. Разхождаме се в кучето, пускаме до едната пета към земята, до другата, а противоположният крак се сгъва коляното. Разхождаме го нежно, внимателно и преминаваме в планк през вълна. Сгъваме коленете и избутвам опашна кост нагоре. Вълна през целия гръбнак и от опашката нагоре. И издишвам и вдишвам, влизам в куче, гледащо надолу. Още няколко пъти. И последен път задържаме планк и залюляваме от петите. Назад и напред. От глезените се случва движението и се предава в раменните стави. Затопляме китките, раменете. Пускаме колене в земята и през бавна чатуранга до земята избутваме в кобра. И пускаме торса. Избутваме отново в куче, гледащо надолу. Задържаме кучето и издигаме назад и нагоре десен крак към челото. Избутвам назад и напред. Бутам назад, крака е затворен в неутрална ротация. Петата сочи към тавана. Продължаваме. Коляно напред към челото. Бутам назад, куче, гледащо надолу. И пускам десния крак между двете ръце и пулсирам с таза надолу. Активни пулсации. Седалището ни е активно и двете ръце се издигат в висок напад. Коремните мускули са силни. И пускаме две ръце, издишваме, влизаме в полушпагат. И пускаме таза напред и надолу в висок напад и опъваме преден крак, пускаме таза. Опъваме и пускаме таза. Опъваме коляното доколкото е възможно за нас в днешната практика. И се опитваме постепенно да увеличаваме амплитудата. Връщаме крака назад в куче, гледащо надолу и изнасяме назад и нагоре, опънат ляв крак и носим към челото. И назад и нагоре, напред към челото връщам. И назад и нагоре, напред. Активирам коремните мускули. Хубаво нося раменете над китките. Ритам назад. И напред стъпвам между двете ръце. Пулсирам с таза. Няколко енергични пулсации, за да издигна в висок напад двете ръце. Основата ми е силна. Седалищните и коремните мускули са силни и пускам таза малко по-нисък, връщам двете ръце на земята и преминавам в полушпагат. Разтягаме задната линия на левия крак, пръстчетата са насочени към нас по възможност и пускаме обратно таза напред, за да влезем в напад и пирамида. Минаваме между двете пози няколко пъти. Опънат преден крак, пускаме таза надолу. Дишаме свободно. И връщаме десен до ляв отпред в предната част на постелката и отпускаме торса. Плавно се изправяме на половината път и връщаме долу. Издигаме се прешлен по прешлен догоре, ръце над главата, вдишваме, издишвам ръце пред гърдите. Вдишвам ръце нагоре, издишвам ръце отстрани към земята. И вдишвам на половината път и издишвам долу. Десен и ляв назад в планк и през колене или през опънати крака, чатуранга додолу. Вдишвам кобра или куче, гледащо нагоре и през колене или през планк, куче, гледащо надолу. Дишаме спокойно. Вдишваме, минаваме в планк. Издишваме, носим десен и ляв в предната част на постелката. Вдишваме на половината път.
Издишваме долу. Вдишваме, влизаме в стол. И пускаме ръце в земята. Издишваме. Вдишваме на половината път и издишваме наклон долу. Влизаме в планк. Чатуранга долу и кулче гледащо нагоре. И преминавам в кулче гледащо надолу. И десен и ляв в предната част на постелката. Вдишвам на половината път. Издишвам, пускам торса надолу. Вдишвам ръце отстрани, събирам над главата опънати. Събирам пред гърдите. И вдишвам, изтеглям ръце и гръбнак нагоре. Издишвам напред и надолу. Вдишвам на половината път. Издишвам долу. Изнасям десен крак назад. Вдишвам. Издишвам ръце към земята. Влизам в кулче гледащо надолу. Преминавам в планк. Издишвам чатуранга и вдишвам кулче гледащо нагоре. Издишвам кулче гледащо надолу. Вдишвам и изнасям. Ляв крак напред. Висок напът. Издишвам. Пускам ръцете в постелката. Връщаме кулче гледащо надолу. И скок или стъпки до началото на постелката. Вдишвам до половината път. Издишвам, пускам долу. Вдишвам, изтеглям две ръце над главата, поглеждам към тях. Издишвам, длани пред гърдите. Вдишвам нагоре и издишвам, пускам ръце към земята, отпускам врата, пускам главата. И пускам таза внимателно към земята, сядам по възможност без да си помагам с ръцете и отварям колене в страни, стъпалата са събрани едно до друго и отваряме ставите, отваряме таза, правим наклони с гръдната кост напред и издигаме през вълна назад и нагоре. И преминаваме в поза маса, избутваме седалището нагоре, брадичката е леко прибрана към гърдите, за да не се получава счупване във врата. И залюляваме напред и назад от китки и от глезени. Пускаме таза обратно на земята, изправяме хубаво гърба, настаняваме се на върха на седалищните кости и влизаме в лодка. Задържаме, активираме коремните мускули, дишаме и с издишване стягаме още малко. Вдишваме, изтегляме ръце нагоре, стъпала събрани, колене отворени в страни и наклон напред. Издигаме плавно торса и прешлен по прешлен си лягаме на постелката. Прегръщаме десен крак. Прегръщаме ляв крак към гърдите. И стъпваме на постелката с гънати колене, за да усучем надясно и наляво. Главата се обръща в противоположната посока на коленете с издишване. И отваряме двете колене към земята, събираме стъпалата. Ако чувстваме дискомфорт в тази поза, отпускаме двата крака опънати на постелката. Поставяме едната длан на гърдите, а другата на корема. И усещаме дъха си спокоен и дълбок, как изпълва тялото ни. Отпускаме корема с всяко издишване. Отпускаме напълно целия гръбнак на земята. Отдаваме цялата тежест на тялото. Дишаме дълбоко. Отпускаме главата. Отпускаме мускулите на лицето, челюстта, очите. Отпускаме краката. Отпускаме таза да натежи. И плавно събираме коленете едно към друго.
раздвижваме тялото по интуитивен, приятен за нас начин. И през едната от двете страни се изправяме плавно до седнало положение. Нека да си припомним намерението, с което започнахме практиката. Да се фокусираме върху него. Да усетим как вече сме го интегрирали в себе си. И с едно дълбоко вдишване да изтеглим две ръце над главата и плавно да пуснем ръцете пред гърдите. Да благодарим на себе си, че се появяваме на постелките и практикуваме с намерение и съзнателност. Благодаря ви за споделената практика. Намасте!